Здравейте! Знаете, че моят канал е овощарски, но напоследък, като се разхождам в града, виждам ужасно лошо рязане на дървета, тъй като големите фирми като Паркстрой, като Енергото, като тези, които са по бедствия авария, ходят, режат дърветата без да имат никакви познания. Затова ще ви покажа един кратък клип, как би трябвало да се изрязват градски дървета, непродаващи, които са за красота. Тяхната резидба основно се прави да не пречат на минаващи на коли и съответно да бъдат красиви. Например, почваме от тази това младо дървче. Какво правят? Страктук. Това, което пречи, страктук. Това обаче е неправилна резидба. Това тук, от него ще тръгнат надолу пак клончета. Това тук, пак ще тръгнат клончета. Това тук, пак ще тръгнат клончета. Затова е необходимо да се реже хубаво близко ето така. Веднъж и веднъж. Съответно, ако това е вътре, пак. Но, както виждате, тук е максимално близко, за да може да се образува здрав клон и отгоре тия разклонения да бъдат здрави и красиви. Какво ще прави, се прави, когато, например, трябва да се отреже нещо по-дебело? Ето, започвам. Така режат тези, които не разбират нищо. Оставят тук един чеп. Този чеп, който виждате в момента, първо, че от него могат да тръгнат нови клони, и второ, тук в тази част дървото може да загние. Затова не се оставят такива чепове, а се режи близо. Ето тук. Първо започваме отдолу. Едно отгоре. Ако минеш на само оператора ми, какво се вижда? Вижда се това отрязаното. Тук има само един пръст към стъблото. Отреща, ако се мине, ето, вижда се този отрез. Този отрез с годините дървото, този дебелия клон ще го залее и ще се получи едно хубаво и здраво стъбло. Това е принципът на рязане на градските дървета. Абонирайте се за моя канал, аз в това време ще отида да ви снимам едни други рязани преди това от други резачи дървета, в които има и хубави, в които има и лоши. До по-късно! А тук ви показвам едно дърво, което също е рязано, но от човек, който разбира, само за да ви покажа, че ето тук е имало отрязан клон. Тъй като отрезът е съвсем близко до кората на дървото, виждате как се е получил един хубав заоблен участък, или дървото е заляло, възстановило се е, и това е пример и как трябва да се реже
за да бъде хем красиво, хем дървото да бъде здраво и да бъде наслада за окото. И тук е един пример за добре изрязано дърво. Виждате стъблото, от никъде не стърчат чепове в ляво и в дясно си има странични клони. Така че това е една много хубава подмладяваща резидва на едно дърво, която трябва да бъде давана за пример. За разлика от това дърво, което буквално е съсипано по-предната есен и от него няма да има възстановяване, освен че е грозно. Сега искам да ви покажа едно дърво, заради което правя този клип. То е рязано евентуално от енергото, като половината корона му е махната. Това добре, че е махната, но този, който е рязал, тук е направил добър ротрис. Тук добър, тук добър. Но ето половината го е направил направо супер грозно и не здравословно за дървото. Защото това дърво при този чукан, който е оставен тук, е тук отдолу, започва да гние. Затова би трябвало да дойде някой и да го отреже е така, след както показвам с химикалката. Ако бъде махнат този чукан, дървото ще се развие в тази посока и короната няма да пречи на жиците.